Шаран ли? Шаран за газа. Кажи честно, че е шаран за газа. Тоест това спие горе. Да. Смятай колко шаран има тук човек. Той е сега шаран за опашката. Те е по-никъл вверх. Той дали го бие с опашката, а? Да. Ето тия раците, къде ги ползваш и такива бръмбазъци, какво очакваш, бе? Не мога да го налапал, бе. Той обича такива дялове. Ти пък как видя? Виждам го. А силикона видя ли го? Да. Нано лайта трябва, аз не трябва така. Ето е 10 кила, бе, човек. За гърбинката е. Къде виждаш силикона? Аз не виждам силикон, бе, човек. Виждам го. Направо го, като го гръбнем го такова В кепа и вътре. в кепа и вътре. Ето бе, драги зрители. Има 4 минути. Се мъчиме с някакви риби тук. Ема тази връзка. Това ще мало ли, бе? Някакви реклами ще правим. От скъпото, бе? Без моралца вече, бе? Майко, то е 10 кила. То е 10 кила. Този е 10 кила. Казах си на лоши такива риби, как поберем това кепа, бе. Кепа ми е за малки риби. Майко, какъв е голем това. Леле. Кажи честно, човек. Той се пича в една жега на брега. Напече му гърбинка. За да прегори това. Не фъркат на топчетата, там не брег фъркат на топчета, лова такива риби. Тоест мисля си, че ще фанат. Той ти на топчета, а? Не са. Ти, жено мининка, викаш един. Па това си е майстор, бе. Па това майстор, бе. Другарите гледате там. Гледайте, пуснали са биноклите. Ще не сте това влезе в брега. Аре, бе, другарю. И свали това влезе на брега. Чакай, искам На раци. Ние вика ги ловиме на раци и не на това. Ти с въдицата? Ти тарика, ти много. Нещо ми говориш с пълна уста. Но ние съм те учил, че не се говори с пълна уста. Май. Айде. Чао. Видите това вече, драги зрители.